Представяме ви новия екстремен смартфон от висок клас Topmaster RG01. Topmaster RG01 е съвременен смартфон с 4-ядрен процесор и 2 ГБ RAM, 16 ГБ вградена памет и 2 SIM карти. Телефонът е с мощна 4300 мАч батерия, позволяваща ви до 500 минути разговор и до 500 часа режим на готовност. И голяма 13 мегапикселова камера. Topmaster RG01 е много издръжлив телефон. Апаратът отговаря на стандарта IP68 и е напълно защитен от прах и микрочастици. Дизайн, направен и тестван да издържи работа при екстремни температури от -30 до +70 градуса Целзий и вибрации. Разполага с голям 5-инчов HD LCD дисплей с Gorilla Glass 3, който е устойчив на надраскване и удари. Телефонът може да се използва също с мокри ръце и ръкавици, като остава достатъчно чувствителен.